Ако не можеш да помогнеш на някого, поне не му пречи. Звучи просто, нали? Но колко често виждаме човек, който започва нещо ново и вместо да го подкрепим, започваме да го обезкуражаваме. Това няма да стане, поредната схема, ами защо ти е нужно, няма смисъл. А истината е, че много хора не се провалят, защото не могат. Отказват се, защото около тях има прекалено много хора, които им казват, че няма да успеят. Аз вярвам в нещо различно. Ако можем да помогнем, да помогнем. Ако можем да подадем ръка, да я подадем. А ако виждаме човек, който иска да промени живота си, да се развива и да бъде полезен на други хора, нека му дадем шанс. Точно това е и една от причините да изграждам моя екип в Aquasource. Не търся просто хора, които искат да продават. Търся хора, които искат да се развиват, да работят в екип и да помагат на други хора да направят крачка напред. Ако усещаш, че и ти искаш нещо повече, пиши ми екип налично. Ще ти разкажа какво правим и ще преценим дали това е подходящо за теб. Не е нужно да убеждаваш всички. Просто започни с тези, на които можеш да помогнеш.